Консултациите ще започнат в 13 часа в кабинет номер 220, намиращ се на втория етаж в поликлиниката на Военно-медицинската академия с предварителна заявка. Направление от личния лекар не се изисква. Целта на кампанията е да се повиши информираността на обществото по въпросите, свързани с повишеното кръвно налягане, което е една от най-честите причини за смърт от сърдечни заболявания, инсулти и сърдечна недостатъчност. Глобалният сърдечно-съдов риск нараства драматично, когато артериалната хипертония е съчетана с рискови фактори, свързани с храненето и начина на живот, повишен холестерол, наднормено тегло, повишена консумация на сол и захар, обездвижване и тютюнопушене.